Здравейте! Днес времето ще е предимно слънчево и по-топло от вчера. Насладете му се, защото в петък вечерта пак се задава захлаждане. Максималните температури днес ще бъдат между 25 и 30 градуса. В София около 26, 28 градуса в Пловдив и 28-27 максимална във Варна. А тази сутрин на места в котловините Източна България все още има краткотрайни мъгли. А към обед слънчево ще е и по нашето Черноморие с максимални температури между 25 и 27 градуса. В планините вятърът е умерен до силен, но и там прогнозата е за много слънчеви часове. Ето информацията за утре. Пак слънчево и топло, но след обед превалявания над Западна България. Очакваме и слаба до умерена геомагнитна буря. През нощта, срещу събота, усилване на вятъра и бързо понижение на температурите. Отново предстоят превалявания, а в Югоизточна България и с гръмотевици. В неделя и понеделник времето ще се задържи хладно с превалявания. Към вторник дъждове над Източна България, а след обед и над планините. А сега останете с тази сутрин по BTV.